Това са 3 сензорни девиаторни ключа с схемичката на Luxon, които в момента са захранени мрежата и по дадената схема може да се види къде са фазите и сме сложили един жълто-зелен за комуникация между самите ключове. Както се вижда, в момента те са захранени, но нищо не свети и няма никаква реакция от тях. Сега ще им добавиме товар на самите ключове. И както се вижда, в момента започва вече да премигва едната кружка и започва леко да свети. Така, според инструкцията трябва да ги задържим 5 секунди, за да се синхронизират. И пробваме какво се случва след синхронизацията. Се вижда, че който да цъкнем, светка или гаси дадената лампа.